Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате не си играем The Forest. Така, можем ли да спим? А така, опа чайте, не сейфа, да спим. Моля ти се да бъде ден. О, прекрасно ден е, добре. Аз съм гладен и жаден, така попием, ядем, ядем. И сме готови. Благодаря на хората, които ми казаха, че мога да цепя уния кутиите, защото вътре имало някакви глупости там. Вече ги забрах, защото бяха. Така. Гледам, има много камъни, дайте малко да наслагаме. И през това време да не отварям малко сандъци. И в днешният епизод ще отида на лов за крокодили. Защото много хора искаха. Уби някой крокодил, ходи на лов за крокодили, глупости, глупости, глупости. И айде днес ходим да убиваме крокодили. Да се надявам, че ще ги убива, не те мен. Така. Не да стига толкова от това, дайте сега да отворим малко сандъци. Я видим, имаме 16 стака, 16 снака. Така пък аз. Това за боровинки. Молотовки имаме. Така че имаме само 3. Това трябва да станат малко повече. Така, взехме малко пиене. Има кутия. Така. Още малко. Ей, тия двете. Та штука. Така. Дайте сега да влезем в самолета. За да вземем и оттам, ако има някакви неща. Предполагам, че ще има. Да, таблетки. Само че аз съм фул вече от тях. Супер. Имаме пиене. Имаме храна, храна. Пиене. А така, нека запиене да има, защото... Супер. Молотовка. Още молотовки. Аз съм молотовка такова. Буз сама се там. Цикнал съм да им викам така. Еби, пичове, давайте да отиваме. Имаме само 5 стрели. Да се надявам, че няма да се налага да използвам този лък. А ако се наложи пък, дайте да таковаме. Момент. А така. Как бяха? 5 пера и една пръчка. Аз имам едно перо. Пръчки много лесно ще намерим. А за буренето ми трябваше Lizard Skin и 15 листа. Добре, за да направим стелт. Тръгваме сега на един дълъг път. Да се надявам, че ще се върна с няколко крокодила, пък да видим. Дано не попадем на някаква канибалска атака. Уу. Добре, вече такива съм с фугу. Мале, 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 мале. Как има пещера точно до базата ми бе? Уу. Та пещера не беше такава, дето е изненадолна изведнъж, така че мога да я покоря някой път. Бих ли тебе? Режи, режи, сине, давай. О, ребит. А така. Главата за какво ми е? Ще я хвърля някъде. Зайче, зайче. Айде. Отувай. Ай. Що бе? Отувай. Оф, не ще да падне. Страх ме па да не се фърля. Ту ми е такава опасност. Ай, момента, тука по плажа имаше някакви готини неща, си спомням. Сега ще видим. Трябва да намерим птички. За да си направя повече... О, зайче, зайче, зайче. Да, искам да си направя леглото. Къде отиде бе? Ей! Умира бе. Геверк малък. Още кожа, така. Ако не се лъжа, тук трябваше да има палатки? Или бяха някъде по-натам? А, тук падна молотовка, такова бус отгоре. А го бърках. Направо го взема, няма... А, там има контейнери. Има лодка.
Нямам кръв по себе си, така че няма да се къпя. Уу, отново Франклин. Това път са два. Маща му. Тук има съндък, ама бой ме за този съндък, няма кой да го взема. Добре! Гринскрин е бъгнал. Леле мале, колко време го правих този гринскрин, защото сутрин просто е ужасно да се оправи. А, плат. Нека си вземам пръчки за после. Да видим в този контейнер какво има. Да, това ми казахте, че мога да го отворя уши. Две дънни платки. Три дънни... What the fuck, аз съм фул. Значи сега ако не се лъжа, така, чайте да погледнем, тук има рецептата. Стики бомб се прави с Simple Bomb. Simple Bomb се прави от това дъно, алкохол, сутинка и часовник. Значи... дъното къде си? Дъно, алкохол. Сутинка. И часовник. Оооо, направихме я. Да. Ето е нашата бомба. Която обаче искам да я направим стики бомба. За да я направим стики ни трябва simple bomb. И 3 sap. Добре. Дайте да я направим стики. 3 sap имаме ли бе? А, айто го бе. Само едно ни трябва, добре. Уууу, имаме стики бомба. Която пресядка. И... Can be used as a weapon. Почти? Добре. Супер, да си вземем сега и този мадърборд. Леле мале, сега не ми казвате, че тук само ще има мадърбордове. Ако има и тук. Тапа не може да отвори, вътре няма нищо, добре. Какво само тия ли може да отварят? Леле мале. Не тая бе, не тая. А. Така. Да направим колкото се може повече. Какво не съм сложил? А така. Нека да има. Аз свършвам и часовниците, добре. Сега да вземем тия мадърбордове. Освен това, знаете, че има едни места, дето искат експлозиви. Така че за тях ще ми е нужно. Епът, само тия деца са маркирани ли е добре? Много проблемо. Не, това не знам какво беше. Лаптоп. Лаптоп. Добре, вече съм фул отново. Това е добре, нека винаги съм фул. По-добре в повече, отколкото пък да нямам. Да хапнем. И газ до дупка. Сутинчици, часовници трябва да търся от сега нататък, защото ми свършиха. Малко почивка. Ай-я! What? Не! Oh my gosh! Петнайсте многото създание, изродско. Не толкова, но има адски много крака. И това нещо чупи всичко, руши, бута, мачка, гази, просто не прощава на никой. Така ми не трябваше ли по-натам да съм го открил? О, тука бе, птичко. Знаете ли какво? Брат, искам да те файтя. А, нека ни бал, нека ни бал, нека ни бал, нека ни бал! Вахау! Ето го! Искам да го смаз... Come here, little friend! Кво е това, бе? What the fuck? Не мога ги оцеля... Много съм крив. What the fuck, това? Кво е това дете, дето скача, бе? What the fuck, това да не е моето?
сине, ти не си! Топ от едно. Пак и бе. Там има село. Пак. Той ме удари много шибано. Дай му пенетрейшън, дай, дай, дай! He is coming. Let's fight! Бъгна. А бъгна? И не е бъгнал. Бъгна ми държението! What the fuck? Заклещен съм! Какво стана с играта? Момент! Holy fuck, бъгнах! Не, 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 трябва ми бързо сейф място! Трябва да сейфам играта и да я ресна! А, оправих се. Това вожда ли беше, бе? Абе, брат ти, друга работа нямаш ли си? Товарата черпи едно огнено питие. Ама ще бягаш ти? Това го е, не те оцелих. Аре, би искам да убия оня пич там. Бягай, бягай, ау! А, тия се плашат, ау! Те са били интерактивни. Бягат даже. Аса. Рън, рън! Спрете да ме гоните, шавик на полиция! Добре. Какво стана, бе? Защо Киро ми погледна надолу? Тос пък се умори. Ба си мързела. Две крачки вече. Браво на него. Добре, от сега нататък трябва да бъда изключително внимателен за уния... Издороди, защото... Не, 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 не! What the fuck съм паднал от небето? Пак защо? Колко сте? Милиони са! Значи, при необходимост влизам във водата. Аз съм невидим. Така. Стигнахме. Сега е време да внимаваме за крокодили. Абе, аз знаете ли, че нямам... О-оу. Имам само една стрела. Аз как ще ги убия те с крокодили, бе? What the fuck? Аз съм минал точно до крокодила. Той не ми направи нищо. След дурче. Дай. Да се едно кръсване и направо свали цялата кожа да взема. Ооо! Имам крокодилска глава в ръцете си! О, е! Глед колко е яка! И умряла. Добре.
Изпълнихме целта си, вече имаме един крокодил в джоба. Време да посетим онзи канибалски виличето там. Момент. О! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту! Гони! Не! Той иска да му убие, той иска да му убие. Когато чуем тудупкане, значи ме гони крокодил. Трябва бъда на штрек. Особено е в това село. Помня, когато играх преди много време, че тук вреше и кипеше от крокодили. Па дали са... Скарах се къла. Мале, трябва бъда на штрек. Да не ме изяде от някъде. О, имаме флеер. Така. Батерия. Арве. Вижте го къде дебне неговата кожа. Засилва се. Лили заваля. Ти да си. Моли да се спиве. А фак, не мога скача тук. Ау! Уау! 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 Зад мен! Рън! Мамо, трябва да напусна тази земя възможно най-скоро. Тук усещам как ще погина. Нямам стрели. Няма и... Не виждам и птици. Да си напрастрели. Боже мой. Всяко нещо, което е някакво по-такова, ми прилича на крокодил. Чакайте, че те... Знаете, че може да се спанат и на плажа. Добре, за мое щастие тук няма. А тъй. Да се връщаме. Пътя се надявам да видя... Не канибали! Не ме виждате. Това не бачка лаче. Сърви! Аз съм като листата. А, тъй. Вече не ме виждат. Това е да си нинджа. След малко трябва да правим ражби. Ох, как скърца. Гущер. Ай, гущер, че много си далеч, шерът ти убие иначе. О, това е най-пропаста. Това е край на света, хора. Не знам дали има слизане надолу. Ама... Аз не виждам смисъл да някой да слиза долу, защото... Освен да умре, какво друго му остане. Я? Чакайте да не клопна, че не искам да се спавам в пещерата. Така. Яка дупка. Е, не бягай, бе, сърне.
Със сигурност те нуждаят малко птици. Аре бе, гугутки тъпи, идвайте! Оправете в небето. Елате на земята да ви нахраня, ще ви дам каквото искате. Да. Ще направим обиколката. Това водопадче. Ааа, преуморих се. Ааа, леко кихнах аз. Мале, ужас. Дарон се сетя да изрежда този момент. Ааа, фак. Здрасти, гущерцо. Леле, гущерчо. Сериозно ли толкова кръп ми свали? Та фак. Това е малко умряло. Тук като гледам няма нищо ценно. А тук мога да спа. На палатка. Никой обаче не иска да живее на палатка. Особено когато е The Forest. Зайченце, то бя, лол, ела тука да умреш. Аре, не! Ух, умря! Добре, ще си направим леглото. Да спя на мекичко. На заешка козина. Така момент да не умра точно на края. Когато мисията е изпълнена на 100%. Убили сме един крокодил. Не успях обаче да се срещна очи в очи с ония големия брат, който ме мрази. Той обаче не ме загони, което е интересно. Той просто си остана и се разхождаше. Явно толкова много крака. Един я иска натам, другия натам и накрая той ще се разчекне и... Да, бързо, че се стъмва. Мале, защо къщата ми е толкова далеч? Мисля, че е някъде в средата. Охо. Тук ще погина, ако скоча, това съм сигурен. Аз преди отколко малко паднах, пък щях да умра. Пали ми къща, виждам я! Ох, клепнах нещо! Леле, сега ще започне герой да ми измръзва. Но спокойно! Аз съм до къщата си. И дай Боже сега да прескочи тази ограда успешно. За тази работа ще мина от тук, защото тук няма шанс да не мина. Така, мале къв порой заваля. Мале. Вече обаче имам едно топло легло. Където обаче нямам юрган, просто мога да лежа на него като цяло на земята си лежа, но това е легло. Хората, аз бързо всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар, да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори Чахмен, ще си видим следващия клип. Чао!